Sí. Respecte si me familia sa me chave sa sarine sa respecte si me familia sa me chave sa mira ba ai de soti respecte si familia on se Шефа на всички банки. Това е за Сатир специално. За шефа на всички банки. За Наско и за Наско за Валкия при специално. И за Славей студио. Респекти си е Наско за веча веса е фамилия са. Респекти си Искам да кажа, Сотир, той каза, оркестър Стефчо Бенд сега на 23-ти ще свири пред хотела Империя Палас 23 декември. Пред хотела Империя Палас, оркестър Стефчо Бенд. Чакай, бе, много си тъкъм ти, бе. Лазо! Yes! Айде, Лазо, Лазо, хайде! Ay, de eso diría ser.